БСП Сапарскючек в изпълнение на Нели Петкова. Том Дуган ви е отзад, ще бъдеш ръка за целия мандат. Дори да ви боли, ще има пари. От Европа дават ли пари? Аз не връщам, падат ли заявки и творци? Вземай също, той е лъж, вериша си върви. И не спира, премиерът ни е ме, какво разбира? От Европа дават ли пари? Аз не връщам, дават ли заявки?